за да мога да ходя безстрашно по твоите пътища. Ти знаеш, че не съм съвършен, но ти си моята надежда и спасение. Благодаря ти за твоята милост и обещавам да споделя тази молитва с онези, които наистина се нуждаят от нея. Който напише Амин, ще получи помощ и сила. Утре е 17 и 18 ноември. Независимо дали ходите на църква или не, моля, прочетете това. Всичко ще се сбъдне. Господи, прости ми и моето семейство. От началото, в мен и чрез мен до този ден. Очисти ме от греховете на младостта ми. Очисти ме от действията ми днес. Очисти ме от вредата, която съм причинил на другите. Изцели миналите ми рани. Очисти сърцето ми със Словото си. Освободи мен и всички, които съм наранил от проклятието, бремето и наказанието върху душите ни. Помогни ми да поправя всичките си рани, за да мога да ходя безстрашно по твоите пътища. Ти знаеш, че не съм съвършен, но ти си моята надежда и спасение. Благодаря ти за твоята милост и обещавам да споделя тази молитва с онези, които наистина се нуждаят от нея. Който напише Амин, ще получи помощ